Купувачите се завърнаха на имотния пазар. 10% повече продажби на жилища отчитат брокерите през 2014 година. Трайно се повишава и броят на сделките в средния клас имоти с цена от 60-100 хиляди евро. Причината е, че част от купувачите търсят по-добри възможности за инвестиция на спестяванията си. В София всяка десета сделка е за имот с цена над 100-120 хиляди евро. Става въпрос за качествено построени нови апартаменти с две или три спални в централните и южни райони на столицата. В тази сграда жилищата се продават от един инвеститор заедно с наемателите. Хората, които биха желали да си закупят апартамент с цел инвестиция, могат да закупят някои от имотите заедно с наемателя и да продължат договора. Заради тази възможност за гарантиран доход още при покупката, половината от жилищата в луксозната сграда с цени от 1100 евро за квадрат са продадени за половин година. Брокерите изчисляват, че при такива сделки може да се осигури доходност от 5% годишно, почти два пъти повече в сравнение с лихвите по депозитите в банките. Съществен фактор за увеличаване на броя на сделките и за повишената активност на пазара са хората от средно и високо менеджерско ниво, хора, които са работещи в компании с добри доходи и с променен, да кажем, социален статус. Тоест, те повлияха в значителна степен на това, че този пазар да се съживи малко повече, отколкото обичайния пазар на недвижими имоти. По правило, луксозният сегмент на жилищния пазар заема около 5% от продажбите през годината. През 2014 година обаче продажбите в средния и високия клас се удвояват. За това повлия и банковата криза през миналата година. Определено може да се каже, че имаше ефект и той се изразява в това, че хората вече осъзнаха, че банките не са най-доброто решение за държане на свободни налични средства и спестявания. Същевременно протече процес, в който цените на имотите спаднаха значително, 50-60% на места. Купувачите, българските купувачи, които търсят жилища основно в големите градове, се завърнаха трайно на пазара и наистина можем да отбележим така един ръст между 10-15% на сключените сделки. Очаква се ефектът от преливане на спестявания към имотния пазар да се усети още по-силно през първите 3 месеца на тази година, когато ще бъдат завършени много от започнатите в последните месеци сделки.